Здравейте хора, аз съм Крис. Моят личен превоз току-що ме остави на едно от най-опасните места в целия свят, а именно тропическите гори на Борисовата градина в София. Всеки ден в този парк от 20 до 30 човека биват жестоко опиянени с не толкова жестока бира или домашна грена сливове рекия. Така че това не е място за шеги. Вече е лято и всеки знае, че през лятото хората ходят в други градове на почивка. Но не всеки знае колко е вероятно, ако сте в друг град, да се изгубите в техния парк. Затова днес ще ви покажа живота спасяващите техники, как да оцелеете в един софийски парк, само с нещата, които нося, и 2 лева, ако ми се наложи да си купа нещо от магазина. Древна славянска поговорка гласи: ако си сам, ставаш на салам. Така че първата и най-важна стъпка да оцелееш където и да е да си намериш другач. Някой, който да ти пази гърба. Някой, с който да оцеляваш заедно. Някой, с който да си правиш селфите, докато си в екстремни ситуации. Но тъй като с мен няма никой друг, освен Бог и оператора. Другия оператор, сценариста, тон режисьора, момчето за всичко, готвача, 2 линейки, полицията там. Затова ще трябва да се сработи с някой непознат. За целта ми трябва някой човек, някой така по-здрав и е енергичен, който да обича природата. Какъв късмет само! Мисля, че намерихме правилния човек. Сигурен съм, че с удоволствие ще се съгласи да оцелява с мен. Крайната цел на нашето пътуване е да стигнем до най-близкия мол, защото само там ще бъдем обратно в цивилизацията и само там е нашето спасение. За целта трябва да вземете обувката си и да извадите лист хартия от нея, върху който да начертаете карта от вас до мола. Метод, използван от индианците. Но преди това трябва да сложите камуфлаж. Ако не искате някоя катерица или някой пенсионер да ви нападне. Не трябва да изглеждате много глупаво, защото това да изглеждате глупаво е последното нещо, което искате тук в тези опасни земи. За да направим картата точна, ще използваме много стара и много ефективна азиатска техника, а именно да се вслушаме в земята. Това, което ми казва е, че тук скоро е минало куче. Аз ще използвам един стар софийски метод. След като начертаете хубава карта, направете си една снимка, качете я във Facebook и вече сте готови да потеглите. Толкова е достатъчно за днес. Не искате да се обезводните в тези опасни земи. Ще е хубаво да се опитате да се свържете с някой, който да може да ви прати помощ. Тук в тези земи това ще е изключително трудно, но за щастие аз нося моят телефон със себе си. Ще мога да го използвам като огледало, за да насочвам слънчевите лъчи към самолетите. Така някой може да ни види и да ни прати помощ. Този метод е познат още на траките, но днес май не е щастливия ни ден. Сега е време да помислим за подслон. Тъй като в тези гори обитават диви катерици, проверете дали не са забравили някоя палатка в хралупите си. Днес е щастливия ни ден! Как се води?
Палатката ни е готова. Не обръщате внимание на това, че леко се клати. Това е аеродинамичен модел. И на това, че там има много неща, които не сме използвали. Пак повтарям, това е аеродинамичен модел и е икономичен. Най-важното е да може да влезнете вътре. Което ние ще направим. Чакай. Да, ви влиза, аз държа. Нарочно е така, за да може да има по-добра отборна работа. Teamwork. Палатката е готова. Разпънахме нашата палатка без никакви затруднения и сега е време да помислим малко за храна и вода. Това би било изключително голямо затруднение и би коствало много усилия, но за опитни хора като нас, които сме минали през всякакви екстремни ситуации, това не е никакъв проблем. Има шише от минерална на дървото. Там има шише от минерална вода на дървото. Колкото и чудно да звучи, храна има навсякъде около нас. Просто трябва да се научите да я виждате. Тези листа са богати на витамин С и на H2O. Това им спестява много усилия, защото няма да има нужда да търси вода. След като сте се нахранили обилно, изиграйте един белот и вече може спокойно да потеглите отново. Но вземете палатката ви със себе си, защото при следващата ви спирка ще спестите много време, тъй като вече е опъната. Тук в горите всичко изглежда еднакво, затова винаги оставяйте маркировка след себе си, за да предотвратите това да се въртите в кръг, квадрат, равнобеден триъгълник или друга геометрична фигура. В гората сме вече от половин час и съм загубил всякаква представа за време и час. Но за щастие с мен нося часовник. Ще мога да го използвам, като взема неговата батерия и я забия в земята, така че като дойде слънцето, от слънчевите лъчи да стане слънчев часовник и да видя колко е часа. На тази техника ме научиха африканските племена чупи-купи. Почти 11 часа сутринта е. Слънцето скоро ще залезе. Трябва да побързаме. Според картата показва, че до мола ни остава още половин час. Но тъй като навънка заваля и на нас не ни се върви, просто ще си вземем рейс. Заради дъжда си тръгнаха целия моя екип, Емо, оператора. Това беше всичко от мен. Надявам се видеото да ви е харесало и ще се видим следващия път. Чао! Мечка! Пак съм аз, оцелях, добре съм. Докато обработвах видеото обаче се замислих, че по света наистина има хора, които оцеляват на предела. Да, знам колко е клиширано, но все пак трябва да бъдем по-благодарни дори за малките неща, които имаме, защото колкото е лошо състояние да сме, винаги има някой, който е по-зле от нас. Така че трябва да бъдем благодарни за всичко, което имаме. Това беше от мен. Благодаря ви още веднъж за гледането и този път наистина чао! Спирам ли видеото? Аз миналата година дал хоп.